преди да се помолим, искам да ви насърча за кратко, след което ще се помолим заедно. Днес искам да ви кажа нещо важно. Животът понякога ни удря по места, които никой не вижда. Болката идва. Физическа, емоционална, духовна. Сърцето ни е разбито. Умът ни се бори. Душата ни се чуди. Господи, защо? Но слушайте ме. Истинската сила не идва от обстоятелствата. Истинската сила идва от Исус. Дори когато сърцето страда, дори когато душата плаче, можем да кажем: всичко е наред. Не защото всичко около нас е наред. Не защото бурята е преминала, а защото Бог е с нас. Помислете за моментите в живота си. Може би носите болка, която никой не вижда. Може би сте изправени пред разочарование, загуба, предателство. Може би сърцето ви се пита: до кога? И ето посланието. Това е моментът да прогледнем с очите на вярата. Да кажем: Исусе, аз се доверявам. Всичко е наред, защото Ти си с мен. Бог не обещава живота без трудности. Не обещава дни без сълзи, но Той обещава своето присъствие. Той обещава мир, който надминава всяко човешко разбиране. Той обещава сила, когато сме най-слаби. Помислете за Йоан, 16 глава, 33 стих. В света имате скръб, но дързайте, аз победих света. Това не е просто стих. Това е обещание. Дори когато животът ни е в хаос, когато сърцето плаче, когато умът се бори, Исус е победил всичко това. И победата му е наша. И когато казваме: всичко е наред, в средата на бурята, ние се превръщаме в светлина за себе си и за другите. Когато душата ни се доверява, светът около нас започва да се променя. Помислете за хората около вас. Колко често виждате някой, който страда тихо? Колко често някой носи болка, която не се вижда отвън? Вие може да сте светлина за този човек. Когато душата ви казва: всичко е наред, другите виждат надежда. Кажи сега с мен: Исусе, нека душата ми казва: всичко е наред, защото Ти си с мен. Аз вярвам в Теб. Ти водиш всеки мой ден. И така, в живота ще имаме проблеми. Болката няма да изчезне магически. Но душата, която е вкоренена в Исус, може да каже: всичко е наред. Помислете за Римляни, 8 глава, 28 стих. И знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога. Това означава, че всяка сълза, всяка борба, всяко изпитание работи за нашето добро, ако сме в Бога. Днес е моментът да кажете на болката: Ти не определяш живота ми. Исус е с мен. Дори когато не разбирам, дори когато страдам, душата ми казва: всичко е наред. Не чакайте утре. Не чакайте подходящият момент. Сега е времето да предадете сърцето си на Бог. Сега е времето да позволите на душата си да каже: всичко е наред, независимо от обстоятелствата. Душата, която се доверява на Исус, няма да бъде победена. Душата, която казва: всичко е наред, намира мир, радост и сила,
които никоя буря не може да отнеме. Душата, която вярва, проглежда духовно и вижда Божията ръка във всичко. А сега нека се помолим заедно. Псалми 34 стих 18. Господ е близо до онези, които са със съкрушено сърце, и спасява онези, които са с разкаян дух. Господи, колко пъти сърцето ми се е чувствало натрушено и самотно. Колко пъти съм падал под тежестта на болката и съм мислял, че никой не разбира. Но Твоето слово ме уверява, че Ти си близо. Ти не стоиш далеч. Ти не гледаш безучастно, а слизаш в моята болка и оставаш до мен. Днес Ти казвам: приближи се още повече. Укрепи ме. Вдигни ме от пепелта на съкрушението и напомни на душата ми, че не съм сам, защото Ти, Господи, си с мен. Йоан, 16 глава, 33 стих. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света имате скръб, но дързайте, аз победих света. Исусе, Ти никога не лъжеш. Ти не каза, че пътят ще е лесен, но ме предупреди, че ще има скръб. И все пак, Ти веднага добави надеждата, че си победил света. Господи, в най-трудните моменти, когато скръбта и болката искат да ме задушат, напомни ми, че Твоята победа е и моя победа. Дай ми сила да ходя с увереност, дори през сълзи, и да казвам на душата си: не се страхувай, защото Исус вече е победил. Исая, 41 глава, стих 10. Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя, да. Ще ти помогна, да. Ще те подкрепя с праведната си десница. Отче, колко пъти страхът е крал мирът ми. Колко пъти съм се чувствал слаб и безсилен. Но ти казваш: не се страхувай, аз съм с теб. Господи, точно сега избирам да вярвам в това обещание. Подкрепи ме с Твоята силна ръка. Направи ме устойчив, дори когато вятърът на проблемите ме блъска. Нека душата ми намери смелост в Твоето присъствие и да каже: всичко е наред, защото Бог е до мен и никога няма да ме остави. Римляни, 8 глава, 28 стих. Но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които обичат Бога, които са призовани според Неговото намерение. Господи, когато боли, ми е трудно да разбера какво добро може да излезе от това. Но Твоето слово казва, че всяко нещо, дори болката, дори сълзите, дори разочарованията, Ти ги превръщаш в нещо добро за тези, които Те обичат. Помогни ми да се доверя, че Ти виждаш картината, която аз не виждам. Дай ми вяра да не роптая, а да чакам с надежда. Нека душата ми намери утеха в знанието, че Ти превръщаш болката ми в благословение. Псалми, 42 глава, стих 11. Защо си отпаднала, душо моя? И защо се смущаваш дълбоко в мене? Надявай се на Бога. Аз още ще го славословя. Той е помощ на лицето ми и Бог мой. Господи,
Понякога душата ми е натежала, обезсърчена и отчаяна. Понякога вътрешният ми глас ме кара да губя надежда, но ти ме учиш да говоря на душата си. Днес, Господи, аз издигам глас към себе си и казвам: душо моя, надявай се на Бога. Не всичко е свършено. Бог е спасение. Бог е моята сила. Научи ме да издигам хваление, дори когато се чувствам в тъмнина. Научи ме да казвам: всичко е наред, защото моят Спасител е жив и е с мен. 2 Коринтяни, 4 глава, 17 и 18 стих. Защото нашата кратковременна, лека скръб произвежда все повече и повече една изобилна, вечна слава за нас, които не гледаме на видимите, а на невидимите неща, защото видимите са временни, а невидимите вечни. Господи, понякога болката ми изглежда непоносима. Изпитанията ми се струват безкрайни, но ти казваш, че те са краткотрайни и леки в сравнение с вечната слава, която подготвяш за мен. Помогни ми да не се фокусирам върху това, което е пред очите ми, а върху Теб, върху вечността, върху славата, която предстои. Отвори духовните ми очи, за да видя, че това, което ме боли днес, ще донесе плод утре. Господи, дай ми сили да кажа: всичко е наред, защото невидимото е по-реално от видимото. Матей, 11 глава, 28 и 29 стих. Елате при мене, всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху себе си и се научете от мене, защото съм кротък и смирен по сърце, и ще намерите покой на душите си. Исусе, Твоите думи са като балсам за умореното ми сърце. Толкова често нося товари, които ме смазват. Толкова често се опитвам сам да се справя с болката си. Но Ти ме каниш. Ела при мен. Днес идвам при Теб, Господи. Оставям товара си в Твоите ръце. Научи ме да бъда смирен и кротък, да се доверя, че Ти ще носиш заедно с мен. Дай ми онзи покой, който само Ти можеш да дадеш. Нека душата ми да почива в Теб и да каже с увереност: всичко е наред, защото съм в Исус. В името на Исус Христос се помолихме. Амин.